Повече художник или повече музикант се усещаш? Това е един изключително сложен въпрос за мен, на който до ден днешен не съм успял да си отговоря. То може би малко на периоди. В някакъв период съм повече музикант, в някакъв период повече художник. Че ли винаги едното доминира другото и после се обръща. В днешно време има една тенденция да ги съчетавам нещата, в което преди много се пазех. Защото най-баналното нещо е да свираме китара на откриването на своята изложба. Трябва винаги да съм избягал, но сега примерно се занимавам с едни скулптурни инсталации, кинетични, сложна дума, които се движат, пък издават и звуци. Примерно сега си мисля за едни излетящи струни, които малко да може и музиканското да участва в. Но всичко това се променя и се трансформира през годините, така че е много трудно да говоря на този въпрос. Тогава да го задам така. Има ли рисуване в музиката и музика в рисуването? Огромна е връзката със сигурност. Примерно аз винаги рисувам на музика. И там много често подбора на музиката е половината картина. В смисъл, ако не си намеря подходяща музика, не върват нещата. Много често дори рисувам и на своя музика, колкото и на скромно звучи. Каква музика предпочиташ? Коя музика те вдъхновява? Това също е много труден за отговаря въпрос, защото слушам огромен спектър от най-различни неща, от класика във всичките и високи, бароко, краен, авангард, съвременен, джаз, много, особено съвременен джаз, етно музика, електроника, всякакви неща. То също се променя, но нямам някакви ограничения. Елементарно е да се влезе в Уикипедия и да се види, че ти твориш в някакво такова художествено течение, наречено синкретизъм. Само че аз, гледайки го сега, по-скоро го наричам постмодернизъм. Има ли почва този постмодернизъм в изкуството в България и можеш ли да го приличиш като постмодернизъм? Признавам се, че от стилове не разбирам много, нито пък знам кой е писал тази статия за мен. Избягвам да се определям стилово, защото то винаги е ограничаващо и подвеждащо. Синкретизъм, доколкото има свързване на различни стилове, но това винаги го има по някакъв начин. В съвременното изкуство може да се изведе напълно изчистена форма. Аз може и мога да се определя повече музикански с тях, примерно композициите, които съм изкомпозирал няколко на брой. Те мога по-лесно да кажа на какъв стил приличат, но понеже художески съм самоук и съвсем пък нямам представа там на стиловете, нали съвсем бегло. На 23 рисуваш първия си автопортрет след тежко парти. Какви са другите моменти, които се опитваш да запечаташ в картините си? Те каква история пазят? Какво има в себе си? Лична ли е всяка? Свързана ли с лична? Лична е съвсем сигурно. С някаква история? С история толкова директно по-скоро не са свързани. Мисля, че всичко се случва на подсъзнателно ниво. Колкото и да е странно, независимо дали съм абстрактна картина или някакви фигури, хора или нещо друго. Често казвам, аз като рисувам не знам защо рисувам. Те се появяват. Някакси по пътя на най-малкото съпротивление се оформя една картина. По-скоро е дори автоматично се случва някога. Сега безспорно някой психоаналитик ще може да направи страхотен анализ, но защо. Ако Фройд беше жив. Ако Фройд беше жив. Или поне Юнг, но на мене ми е трудно. Мога да се напъна, но няма да е съвсем искрено. В смисъл ще. Да, вероятно човешките фигури по някакъв начин изразяват мои състояния, повертни и прочие. От теб какво те вдъхновява? Вдъхновяване многообразието на живота. И колкото и да е странно, градската среда. Аз примерно живея от известно време в природата и вместо тя да ме вдъхновява, страдам от остър недостиг на градска среда и съответно има вдъхновение. Съм свикнал да изляза да видиш шумотевица, глучка, пъстрота, цветни витрини, хора, милувачи, животни и прочее. И мен ме вдъхновяват хората. Не мисля, че вдъхновението е нещо отделно от хората. Подобна изложба много ми прилича на една
на една, като говоря като тип, като конструкция, като представяне, ми напомня много на изложби, които съм гледала в Ню-Йоркския музей на изкуството. Този комплимент не е случайен, но е сериозен. Но е сериозен, да, признавам си. Дава ли държавата достатъчно на хора като теб? Аз никога не съм вървял по пътя, по който се предполага, че държавата ще ми дава изобщо каквото и да било. Нито съм от академията, нито се членувам в Съюза на художниците. Схемите, по които държавата може да ми даде нещо, ако изобщо тя дава нещо, на което да било, винаги са били някъде другаде. Не са... Така че... Подпомага ли държавата култура? Вероятно подпомага по някакъв начин, някакви. Обаче не стига до мене тая помощ и аз не се оплаквам от това. Какъв беше Венци Диков на 23, какъв е сега? Как еволюира художник към теб? На 23 бях заблеян студент в Германия и лапах мухи общо взето, най-различни от всякакви влияния. А сега нещата не са особено по-различни. Малко може би се опитам да стана по-сериозен на 36, но с какъв успех не знам. Има ли Венци Диков голяма любов, която е запечатана в картините си? Има и може и трябва, в смисъл, творчеството според мен трябва да е само от голяма любов, защото тогава е голямо творчеството, силно въздействие. Ако е малка или никаква любов, значи творчеството ще е такова според мен. Аз обичам процеси, живота като процес, творческия процес, а не конкретно тая картина или тая композиция. Тя е част от процеса. Добре, когато има любовта, в най-общия смисъл всичко е наред. Когато няма, трябва да се замисли човек.